Много интересни неща сме ви подготвили в днешното предаване. За съжаление, разполагаме само с 2 часа и половина, така че започваме веднага с първата тема, за да ни стигне времето. Недалеч от Кюстендил, в подножието на Конявската планина е сгушено село Горна Козница. Над селото, на един от върховете на планината, имало древна крепост. Легендата разказва, че по време на турското робство местното население потърсило защита зад стените й, докато не били предадени от местен жител. В продължение на години, обсъдени от светския живот на Западна България, в село Горна Козница, скрити от очите на хората, живеят 48 деца. Тяхната крепост е дома за изоставени деца с умствена изостаналост. Реалността на тези деца доскоро включваше порутени помещения и нищета. От няколко години обаче добри хора работят, за да могат те, макар и изоставени, макар и увредени и зачеркнати от живота, да живеят по-пълноценно. И както в приказките, рицари има. За децата от Горна Козница тези рицари идват от далечна Великобритания. Те не носят героични имена и титли. Те носят имената си – Пенелопе и Марк О'Съливан. Това, което притежават и е по-ценно от рицарските звания, е тяхната мечта. Мечтата да осигурят по-добър живот на децата от дома в Горна Козница. И днес тя е почти сбъдната. Травмиращата обстановка на западналия социален дом вече е сменена с уюта на защитените жилища. 16 от 48-те деца вече са настанени в 2 къщички в центъра на Кюстендил. Техните братчета и сестричета по съдба пък ще живеят в подобни домове в Бобов дол. Каузата на Пенелопе и Марк не спира до тук. Като рицари, те искат да се преборят с нерицарската ни държава, за да осигурят бъдеще за тези хора, когато те вече не са деца, когато станат пълнолетни. Пенелопе разказва как навсякъде в Европейския съюз има изградени ферми, в които хората с умствени увреждания могат да работят, да учат, да се реализират и приобщават към обществото. Сцена за мечтата на семейство О'Съливан даде и предаването по Нова телевизия «Байландо». Вече няколко дни Пенелопе блести с рицарските си доспехи на сцената на мечтите, на нейните и на децата с умствена изостаналост от село Горна Козница. Горда съм да посрещна на кафе Пенелопе и Марк О'Съливан. Здравейте, Пенелопе, добре дошла. Здравей, Марк. Благодаря ви. Радвам се, че сте тук. Заповядайте да ви почерпя по едно кафе. Марк е изпълнителен директор на фондация Сидър. Чакаме тук да дойде и Тони, която също е Тони Стойкова от фондация Сидър. Тя ще ни помага след малко и с превода, въпреки че ти прекрасно говориш български. Горе-долу. Не, горе-долу, доста добре. Той е бил май по-несериозен при ученето на българския. Така ми се струва. Има кафе за вас, заповядайте. Мляко, ако искате да си сложите. Захар. Супер. Как сте? Добре ли сте? Добре сме, да. Радвам се, че е така. Много ще си говорим за каузата, зад която стоите, защото е истински интригуваща и затрогваща кауза. От всички, които виждаме в Байландо, тя е една наистина от най-правещите впечатления, най-извикваща сълзи в очите на хората. Но първо за вас малко. Разкажете ми малко за вас. Ами, айде първо мъже ми. Мерси. Ами аз съм ирландец. Всъщност аз съм от 12 деца и аз съм най-малката от... Колко деца? 12. 12. Което по принцип е нормално в Ирландия, не е толкова странно. И тогава ходих в Лондон и се срещнах с Пени там. И когато ние бяхме тинейджери и видях тази много хубаво, красива момиче и започнахме да стана приятели. Пени, още като тинейджер, и ти какво правеше в Лондон? Ти си от ЮАР, доколкото знам. Да, аз бях родена в ЮАР и ходихме в Лондон, когато бях на 9 години. И след това вече учих. Останахте да живеете, да учиш там, да. И когато бях на 18 години вече, се познахме заедно с Марк. И той беше с дълга коса, много просто красив. Ти го видя и кажа, това е. Казах, просто това е, да. И учих там, ходих на университет там и така. Да. Марк е от голямо семейство. Твоето семейство многодетно ли е? Те са малко. Малко? Да. Имам само, малко. Имам 6, но половин сестри и брат. Т.е. от друг брак на майката и бащата. Точно, да. Те са в ЮАР още. Да.
Марк, каза ли ти още като се събрахте, искам много деца или не? Той искаше, но след първото каза, ами може Стига би... толкова. Да. Сега имаме 3. Айде, стига вече. 3 достатъчно. Достатъчно, да. Прекрасни са. Децата са много хубави. Наистина са много хубави. Видяхме ги в Байландо и... Много са шумни, но добре. Ама вие и двамата обичате деца и въобще не ви пречи това, че са шумни. Двамата се срещнахте в Лондон, а как се срещнахте с България? Okay. Ами, преди работихме за една друга фундация, BMS се казва, и тогава те се изпратили тук в България, всъщност да работи с църква. Но когато Пени и аз пристигнахме тук, видяхме ситуация с децата и решихме да правим нещо за българи. И тогава оттам правихме фундация Сидър, който по принцип е българска фундация и всъщност той е за тук. И когато ние тръгваме, фундация Сидър още ще бъде тук. Добре, Марк, като България не ви ли звучеше някакво загубено място, на което какво ще правим сега от Лондон да отидем в България? Не се ли замислихте? Ами, когато за първ път чух за тази страна, нали, България, съжалявам, но аз не знаех точно къде беше това място в картата. И някой трябваше да ми покаже, ето тук, близо до Гърция, близо до Турция. Да, ето не се вижда много това малко до България. Да. Но пристигнахме тук за първ път на 2002 година и ходихме на гости, нали, на различни места в България и в Казанлък също ходихме. И хората там просто бяха прекрасни, топли, отворени хора. И бабите така ме гушкат, о, ти си много стара. Ами аз бях, нали, стара, но аз пак така направиха. И просто това ми направи много голям впечатление, че тези хора просто са любезни, отворени са. И решихме да дойдем тук. От това. Какво не ви хареса тогава в България? Че са отворени и любезни хората, добре. Какво не ви хареса? Трафика в София. Тогава и сега. Да, тогава и сега. Ами, добре, не се ли замислихте за друго? Имате 3 деца и те са прекрасни. Не се ли замислихте за образованието? Те са тук, ще учат в България. Имате възможност да са в Лондон, да получат различно образование. Може би образование, което ще е по-лесно, ще се котира навсякъде по света. Може би ние сме малко странни, но за нас това не беше страшно за нас. Ами в началото децата ни ходиха на българска... Първодетска градина, те са били малки, да. И след това вече за да научат, нали, български. Това е важно. Тук ще живеем и тук те трябва също да говорят на български. По-добре ли говорят от вас? Ами голямото, той говори много добре български. Да. Малкото тук там. И след това вече... Да, сега ходят на американско училище. Виждаме ги, прекрасни са и зрителите ги виждат в момента, наистина са много сладки. Сега ходят в американско училище. Да, сега ходят в американско училище. Добре, как се вписват въобще тук сред българските деца? Добре ли им е? Не им ли е странно, не им ли е чуждо? Или те вече доста години са тук и за тях е по-естествено да са тук? Най-голямото той е на 8 години, но пристигнахме тук в България, когато той беше на 2 месеца. Значи той е знаел само България. И когато вече, нали, пътувахме в Лондон на гости, така, при родителите ни и така нататък, той иска да се върна от дома тук в България. Тук е дома? Тук е, да, играчките му са тук. Нали? И той е от дома тук в България. Просто. Добре, вие се занимавате с нещо много благородно, но е благотворително нещо. Как става заплащането за вас? Вие трябва да се издържате тук, трябва да живеете, трябва да издържате децата си. Как стават тези неща? По принцип, като казах, ние започнахме една фундация Сидър, но ние не вземе парите от фундацията. Всъщност, нашите пари идва от някакви спонсори в Англия, защото те харесват нашата работа. И по принцип ние не искаме да вземем парите от фундация Сидър. Идеята е за всички пари да ходят в каузата и за българи, които работи за фундация Сидър. Добре, а идвайки тук,
избирате благотворителна кауза. Как избрахте точно тази, точно с децата? Точно можехте ли с нещо друго да се захванете, да речем с възрастни хора или нещо друго? Да. Бяхме в Казанлък за няколко години, за 3 години. И там работихме с протестанти, християни в началото. Но част на техните служения беше да посетят различни домове. Около Казанлък, като в Мъглиж, имаше различни домове. И също ние, като семейство с моите деца, мъжа ми, нали, заедно с църквата, ходихме там. И когато видяхме за първ път един дом в България, просто беше страшно. Страшно беше. Първият дом, който видяхте, къде беше? В Казанлък ли? Беше в Мъглиж. Близо до Казанлък. Да. Просто страшно беше. И самата визия, миризма не беше хубаво. Какво ви шокира? Не, Кажи ми, нормално. какво беше нормално? Кое беше нещо, което ви шокира? Самата обстановка, средата за тези деца ли? Отношението към децата ли? Кое беше най-шокиращо? Грижата от хората към децата, където живееха. Това не е място за децата. Сега виждаме едно такова място, което също не е място за деца. Това е но това в Горна Козница. И това не е място за децата. Да спят в една голяма зала с не знам колко вътре. Това не е място за децата просто. Нали? Моите деца имат собствени легло, собствени дрехи, айде четка за зъби. Те нямат. Това е просто ужасно. И аз си мислих, не, това вече не трябва да съществува. Бяхте ли наясно, че е такава ситуацията или се изненадахте? Аз не знаех. Горе-долу знаехме, но когато просто ние сме там на мястото, тогава шокира. Има достатъчно хора в България да грижат за тези деца. Няма нужда от тези ужасни институции. Изобщо няма нужда. Има достатъчно хора да грижи за всяка дете. Знаеш, аз много съм си мислила за съдбата на тези деца и какво им се случва, но миналата седмица, след това, което видях заради теб в Байландо, сутринта, отивайки да събудя дъщеря си, се разплаках точно по тази причина. Прегърнах и я целунах и казах и на нея, защото е хубаво да се възпитава това в децата. Колко много деца няма никога някой да ги събуди с целувка в собственото им легло. Няма топло легло, никой не се интересува да ги завие през нощта, дали им е било студено или топло. И се ужасих от тая мисъл, аз прегръщайки дъщеря ми топличка, будейки я с целувка за училище. Колко деца никога няма да усетят това нещо. Ужас. Наистина е ужасно. А как се спряхте на дома в Горна Козница? Това ти можеш да разкажеш. Той знае. How do we cope? How did we first know about Горна Козница? Фондация СИДА започна преди 5 години и правихме малко работа в Бузовград и в Казанлък. И тогава като фондация решихме, искам да работя по-сериозно. И аз питах един човек, къде е най-лошото място в България. И те казаха Горна Козница. Там е абсолютно абсурд място. И фондация СИДА решихме да ходим там и да видим какво може да направим. Наистина ли се оказа такова място абсурдно и толкова страшно? Беше много страшно. Да. Това място не е нормално. Децата не трябва да бъдат там. И няма нужда. България вече е в Европа. Трябва да намерим начин да оправим тези неща. Сега ще видим каква е позицията на държавата по този въпрос, защото за да успеете, за да стигнете до това, което искате да няма домове в България, трябва да имате подкрепата и съпорта на държавата. Сега ще видим каква е позицията. Нашите анализи показват, че за повече от 80% от тези деца родителите не проявяват никакъв интерес. След като станат пълнолетни, те, за съжаление, се преместват в друг дом. Другата възможност са центровете за настаняване от семейен тип. Разбира се, всички хора, които нямат дом, които нямат семейство, които са изоставени, в една или друга степен са грижа на държавата. Има национална програма за заетост, национален план за заетост, според който така стимулира този процес на наемане на тези хора от страна на работодателите. И тази национална програма